Живот извън града. Вече 10 месеца живеем в планината с трите ни деца. Много неща се случиха през това време и можем да кажем, че успяхме да усетим по-цялостно живота тук и да споделим впечатления. В текста по-долу споделяме някои от по-главните неща, които ни се случиха и можем да оценим до сега. Но като цяло животът ни стана по-спокоен, по-бавен и някак по-смислен. Имаме повече време за приятели, за децата, за себе си. Дъщеря ни ходи на детска градина тук, връща се спокойна и щастлива. Учи за традиции, които тук се преживяват наистина, не само на разказ. Лятото беше много социално за нас, пълно с хора, които обичаме, а зимата, въпреки че беше доста снежна, не успя да ни изплаши. Животът с три малки деца е в пъти по-лесен, когато имаш двор и чист въздух и игрите им са постоянно сред природата. А най-хубавото е, че се чувстваме на мястото си и сме безкрайно благодарни, че в този етап от живота си можем да живеем в планината. Знаем, че темата живот извън града е вълнуваща и за много от вас. Пишете ни в коментар какво още ви е интересно и с радост ще разказваме и още.